Правото си на глас упражниха днес и кандидати за народни представители от община Петрич. Всички пуснаха бюлетините с обнадеждаващи послания и очаквания, призоваха за висока избирателна активност. Излъчваме ги вред според часовете на заснемане. Аз пуснах гласа си за бъдещето на децата, на моите и на всички други деца, за да живеят в една красива, една хубава страна. Пуснах гласа си за хората, които доказаха, че в трудни времена, като днешните, имат правилните решения за излизане от всякаква ситуация. Затова пуснах гласа си за експертите, които със своите решения могат да изведат България до по-добро дни и съм сигурен, че ще го направят. Каква избирателна активност очаквате? Надявам се да е по-голяма. Призовавам всички наши съграждани да излизат, да упражнят правото си на глас, защото това е най-важно дори в този дъждовен ден. Гласувах за по-добро бъдеще на България. Знаете какви проблеми има в момента в държавата. Гласувах за да има така силна власт, силно правителство, понеже в моменти на криза трябва да бъдем единни, да бъдем заедно и да има здраво правителство и здраво управление. Каква България да очакваме след днешния ден? Тежко бъдеще има за България, както за целия свят с тази пандемия, дано да се справим. Избирателната активност, срещате се с хората, да. Ходите по секции, как е отразено? Излизат хората, гласуват, което е радващо. Аз призвах да излизат хората да гласуват. Радващо е, че гласуват. Най-тривиално ще кажа за по-добро бъдеще, но ми се иска да посланието да е към хората. Първо да излезат да гласуват, това е много важно. Дали ще е хартиен, машинен вод, няма значение. Днес се определя какво ще бъде състоянието на страната през следващите 4 години. И основно, за което гласувах, честност, почтенност и откритост в управлението. Каква България очаквате след днес? Променена, значително променена. Аз мисля, че и в вашето студио го казах, че на 4-ти очаквам да направим четвъртата българска държава. Защото от третата до сега това е един период на 30 годишен преход, преходът свърши. Стига толкова. Каква е информацията, която стига до вас за хода на изборния ден към този момент? Аз информацията за изборния ден мога от първо лице да ви кажа. Имаше проблеми нали, там в комисиите, в комисия не работи принтера, не искаха първо да записват наш представител, който аз лично съм упълномощил. Имаше проблеми тук с една увредена лична карта, човека настоява, вълнува се, нали, те от комисията правилно са го изгонили, но трябва да се, ако има такъв случай, трябва да получат документ от полицията, че този човек е този и този и личната му карта еди си коя е увредена и затова в момента използва този документ. Но това са такива технически въпроси, които пък в крайна сметка рефлектират върху изборния ден, бавят се комисиите, има проблеми, не са. Виждаме, така поне доколкото се спомня от предишните избори, виждам, че има и обновление на съставите на СИК, което за мен е така знак, че може да има и несигурност. Хубаво, че има и стари членове на СИК, които така да дават кураж на новите членове. Методическите указания са, нали, така доста богата литература. Така че надявам се, че няма да има някакви сериозни инциденти. Нали, тук по селата, като минахме, хората така не коментират. Естествено, ние само наблюдаваме, защото днес е изборния ден. Надявам се да протече спокойно, без инциденти, но крайна сметка ще видим. Да, към края на изборния ден обикновено има разни такива инциденти, манипулации, но надявам се да са по-малко и полицията и полицаите, които са към всяка изборна секция, да си свършат работата. Гласа си за днешния ден дадохме за осигуряване на минимален доход на член от семейство 1250 лева, както ни е заложено в програмата ни, както и стимулиране на младите семейства с 2000 лева за първо дете, 3000 лева за второ дете и 4000 лева за трето дете. И най-вече дадохме гласа си за оставане на моите хора, както в страната, така и в град Петрич, защото Петрич е нашето вкъщи. Каква България очаквате от утрешния ден? Много по-различна, насочена към задържане на моите хора в страната.